Да. Едната стена прилепва плотно, а другата не прилепва. Не, решаващо с увиването, да. С увиването се притискат. И да, едната страна да е идеално припокрита. Да, да, да. И езиче ви направи. Да, трябва да има езиче. Това е тренировка за подобрена копулация. Никой не се е родил научен. Ами да, доста добре. Тия двете елипси. Като дължинка стават ли? Тия двете елипси са перфектни направо. Браво. Добре. И сега като направиш езичетата. Така и трябва да. И направо супер, да. Ето как се прави. Внимателно. А така. Много внимателно, без голям натиск за езичето. Много внимателно, да, е така. За да не отида на пръст. Не знам, че режат за това. Да, да, режат, режат. Тия са остри, пазете. Пазете си пръстите. Максимално навътре физично, така? Да, като има добро зацепване, има и много по-добро срастване, така че тия неща... Абсолютно. Бруи се! Може. А, така. Да сложиш клонка от едно дърво върху друго и да ражда по-хубави плодове.